Здравейте всички, които гледат това клипче в YouTube. Надявам се да се чуем, защото съм пуснал песента малко по-силно. Сега ще дрифтя за първи път на една карта. Надявам се да не се изложа. Същото, както знаете, вече е Дърфтар до 11. Какво за мен? Нищо, какво? Бе, нещо не спомена името. Що нещо против ли имаш? Да. Защото канал е и твой. Да, бе, съм. Да, Общо. само ти напомня. Да, аз направих повече за него. Аха. Качил съм Кой ти го регистрира? Не само това, качил съм 2 клипчета, сега качвам още едно и направих Facebook страница. И намерих картинки. Какво си намерил? Картинки. Картинките всички тази ги намерих. Това елементар. Да бе, ама. Трябва да търсим, не ме мързи и така мързи. О, много се излагам. Ей, колкото се излагаш. Гледа ли се спираш? Сега съм си купил нова кола и се тюнинговах. Видяхте ли как карам точно до ъгълчите? Името на песента ще остане долу в описанието. Да знаете, че аз ще си направя доста котина колата. Просто не, ти оптимист или песимист? Дали съм оптимист? Или песимист? Аз съм си обикновен човек. Не, аз съм си обикновен човек. Добре, бъл по-силно. Аз съм си обикновен човек. Този возил ще не можах. Обаче, вече почвам да се пристрастявам към това жълто. Пак ли направи жълто? Не, мислих да я направя жълто. Не, тази зелена. Моята си я направя синя. Едно такова синьо-зелено много готино. Ама не върви с карбона. Зеленото върви с карбона. И синята ще върви. Ето върших състезанието. Първи е на съм върх. Довиждане, това беше от нас за това видео. Довиждане.